билките са издържали изпитанието на времето в продължение на хиляди години. Те се ползват с доверие и са ценени в много култури, като отразяват неоспоримата връзка между природата и благоденствието. От аюрведа до традиционната китайска медицина и древните европейски практики, билките са възприемани като свещен инструмент за възстановяване на баланса с природата. Те са вплетени в ежедневието като източник на грижа, устойчивост и връзка с земята. А сега съвременният свят наваксва с древната мъдрост. По данни на Световната здравна организация, 80% от хората по света продължават да разчитат на природната медицина. Съвременният живот води до стрес, токсини и заплахи за чревното здраве, което е в основата на имунитета и благоденствието. Здравето на червата е атакувано от лошото хранене, токсините в околната среда и дори широко разпространените паразитни инфекции. Сега повече от всякога поддържането на здравето на червата е не просто важно, то е от съществено значение, за да се чувстваме добре и да останем здрави. Представяме ви Aquasource билков комплекс, внимателно създадена комбинация от билки, които поддържат здравето на червата и естественото прочистване. Всяка билка играе важна роля – от противовъзпалителна подкрепа до детоксикация и храносмилане. Прочистване, защита и процъфтяване с силата на билките. Чисто, лесно и надежно за поколенията. Aquasource билков комплекс. Подсилете здравето си по естествен начин.